Глава 13. В един слънчев ден през юни Фалън повали Малик по задник. Въпреки че уменията и с меч се подобряваха забележително, това изненада и двамата. Малик седеше на земята, останал без дъх, мечът до него, където беше паднал, след като се изплъзна от ръката му под силата на нейния удар. Фалън стоеше, разкрачена, стиснала с две ръце ефеса и се улюля назад, готова за нов удар. Дишеше накъсано, лицето й беше окъпано в пот. Отпусна меча. След това го вдигна отново с другата ръка към синьото небе и извика възторжено. Затанцува. Да. Най-сетне. Тя разтърси рамене, след това дупе стиснала меча, докато изпълняваше нещо като пирует. И както си застанала с гръб към мен, докато изпълняваш глупавия си танц, мога да те убия поне 6 пъти. О, остави ме да се порадвам. Нека се насладя на победата. След това спря и избърса под таз опакото на китката. Нали не ме остави да те поваля? Нали? Той осъзна засрамено, че много му се иска да каже, че го е направил нарочно. Момичето, което бе дошло при него и ожесточено, и опърничево, бе наранило колкото гордостта, толкова и задника му. Но това беше по-глупаво от танца й. Истината бе, че 13-годишно момиче го беше победило този път. Но победата беше и негова. Не съм. Какъв е смисълът? Тя извика доволно отново, потанцува още малко, след това размърда рамене. Стегна се, подсмихна се. Хайде пак. Когато човек се държи дръзко по време на битка, губи. Чувствам се дръзка и ще те поваля отново. Той се изправи и замърмори. Долно тире ни двифин крей до ухинни долно тире. Както бе ухилена, тя отново стисна меча с две ръце. Долно тире лингвибот долно тире. Малик отметна коса назад и зае поза. След това спря и я зяпна. Какво каза? Казах, че ще те победя отново. Не, след това. Ти каза, че не мислиш, че ще стане. И го каза кисело. А пък аз ти казах, че знам. Знам, че ще успея. Готова съм. Аз ти говорех на уелски. Какво? Той отпусна меча и пристъпи към нея. Долно тире идиц кай ен дил, долно тире. Тя остана загледана в него за момент. След това изпусна сдържания дъх. Долно тире гвнав, долно тире. Да. Как? Попита тя. Разбирам думите, но не разбирам как стана така, че ги разбирам. Долно тире ен туигианто, долно тире. Долно тире, то долно тире. Същият въпрос, същият отговор, но този път на ирландски. Откъде знам, че това е ирландски? Долно тире към тиицхиями, долно тире. Не разбирам това, не знам какво означава. Попитах те как се казваш на италиански. И това ще стане. Кое? Това е лудост. Обзея паника. Как бе възможно да знае онова, което не знаеше? Не съм учила тези езици, нито уелски, нито ирландски. Как така ирландски се оказва език? Откъде знам, че е език? И откъде знам, че когато мърмориш долно тире, дамнар ер долно тире, казваш по дяволите на ирландски. Предполагах, че ругаеш на уелски, защото си роден в Уелс. Очевидно се налага да бъда по-внимателен с ругатните си. Това изобщо не е важното. Не разбирам откъде знам. Чакай. Тя стисна очи и притисна ръка към главата си. Шотландски, галски също има елементи. Те имат корен, обясни Малик. Коренът е поникнал от теб. Как? Как е възможно да знам онова, което не знам и никога не съм знаела? Той остави меча си, облегна се на него. Човек, който е чакал цяло хилядолетие за момент като този. Ти си вестителката, Фалън Суифт. Това е вътре в теб. Знанията, отговорите, дори способността ти да повалиш учителя си. Да не би да си мислиш, че всички, които ще срещаш, всички приятели, всички врагове, ще говорят единствено английски. Онези, които водиш, онези, срещу които ще се биеш, онези, които ще защитаваш. Трябва да ги разбираш, а и те теб. Езикът представлява мисли, вложени в думи, това е. Той рядко я докосваше, но сега отпусна ръка на рамото й. Това е поредната победа за теб. Не очаквах да настъпи толкова бързо. Затова можеш да благодариш единствено на себе си, не на мен. Думите нахлуха в главата й, многобройни, също като пчели, които строят кошер. Не мога да мисля. Всичко се обърка в главата ми. Успокой ума си.
Знанието е колкото благословие, толкова и сила, толкова и оръжие. За сега, докато корените напират, приеми благословията. Сега вече можеш да ме ругаеш на няколко езика. Това я накара да се усмихне едва и усмивката изтласка напиращата паника. Понякога имам чувството, че ще бъда готова. Ще знам какво да направя, как да го направя. Друг път просто искам да си отида вкъщи. Толкова много, помисли си Малик, за едно малко момиче в слънчев следобед. Беше се посветил да обучава и защитава, но това бе нищо без грижовност. Чуваш ли жуженето на пчелите? Виждаш ли как избоява градината, която засадихме? Можеш да подушиш пръста, всичко, което расте. Усещаш ли въздуха около себе си, затоплен от слънцето? Вслушвай се, чувствай, вглеждай се. По-дълбоко. С ръка на рамото й той замахна с другата. И двамата застанаха на хълма, където бе стояла майка й преди много години. Виждаше фермата в ниското. Майка й прибира прането. Чаршафи, които са трепкали под поривите на вятъра. Итан хвърля червена топка, за да я преследват кучетата. Смехът му звънти. Травис се опитва да ходи на ръце, докато Колин му се подиграва. Подхвърлят си закачки, толкова нормални, толкова истински. Баща й крачи след майка й, за да я прегърне, да я завърти, да я целуне. Любовта, истинска, каквато я познаваше, прониза сърцето й. Пчелите жужаха, в градината се усещаше мирис на пръст и свежи растения. Слънцето топлеше въздуха. Времето ще мине, каза и Малик. Няма да се върнеш същата, каквато беше, когато замина, но ще се върнеш. Ръкавите на ризата на баща й бяха навити до лактите. Силният, щастлив смях на Итан се понесе, докато кучетата тичаха след топката. Чершафите се издуваха зад гърба на майка й. Лицето на Травис беше поруменяло от усилие, докато ходеше на ръце, а Колин го обикаляше в кръгчета. Господи, Боже Господи, част от нея, най-дълбокото кътче в сърцето й искаше да избяга, да хукне към тях. Останалата част обаче, онова, което знаеше в кръвта, я спираше. Как ще се върна? По-силна. Може ли да се върна по този начин отново? Просто да ги видя за минутка. Когато се научиш как. Значи ще се науча как. Ето, че братята й се сборичкаха, а след тях и кучетата. Майка й внесе прането вътре, баща й вдигна червената топка и я хвърли, така че момчетата и кучетата хукнаха след нея. Фалан стоеше на сечището, чуваше пчелите, усещаше аромата на градината, усещаше слънцето. Благодаря ти. Победите трябва да се награждават. Той отстъпи крачка настрани. Добре, вдигай меча, защото искам реванш. В най-дългия ден, когато слънцето беше в зенита си, Фалан описа кръга. С меча си, вътре в кръга, тя нарисува пентаграма и на всеки от върховете й постави свещ. Запали ги. Беше донесла слънчогледи и продукти от градината, прясно набрани подправки, хладна вода от потока. Тя призова Бога на огъня, отправи благодарност към светлината му. Благодари на богинята за плодородието, с което бе дарила земята. Малик я наблюдаваше как изпълнява ритуала и се замисли за Суин, когато видя как се надигат силите й. Видя ги и сега, когато тя вдигна меча, докато косата й, подстригана късо, трептеше с всяко нейно движение. Мечът му ще пламне. Той е кръв от моята кръв. Моят меч поема огън от боговете. Аз съм кост от техните кости. Моя светлина, негова светлина, тяхна светлина, наша светлина ще порази мрака. Мой живот, негов живот, техен живот, наш живот. Съединете се за тази цел. Слънцето ще изгрее и залезе, ще изгрее и залезе. Земята ще разцъфне и ще си даде почивка, ще разцъфне и ще си даде почивка. Магията ще се разбуди и повече няма да заспи. Времето за сън отмина и тук аз полагам клетва. В този ден, в този час, под слънцето сред цветята, аз съм твоя слугиня, аз съм твое дете. Ще се изправя пред онова, което дойде при мен, кротко или диво. Ти, що изкова съдбата ми, запали пламъка в мен и срещу мрака се кълна да засияя, макар да отнеме 10 000 дни. Давам онова, що искаш от мен. Както пожелаеш, тъй да бъде. Тя отпусна меча, притихна. Не беше пребледняла както преди. Вече се виждаше войнат, в който щеше да се превърне, помисли си Малик.
Сега вече не мога да се върна. Тя говореше тихо, не като дете. Изминах дълъг път, вече твърде много е в мен, за да се върна. Значи дада обет. Бях планирала да извърша ритуала, който мама прави за средата на лятото. Много е красив. Духовен, струва ми се, но е красив. След това обаче направих избор. Долно-JAI Фаит Ансхойкс Долно-. Той изви вежди. Френски. Долно-Парло Италиано Ансхе Долно-. Не го бях направила преди ритуала. Не мисля. Не е впечатляващ този път, но означава много. Така е. Трябва да затвориш кръга. След това, до края на деня си свободна. Тя искаше това, но... Много е, но остава още много за учене. Имам нужда от още практика. Имам нужда от повече. Тогава ще работим. Тази вечер ще отидеш до огъня на открито. Празненствата осъществяват баланс между работата и учението. Искам да отида. И ти трябва да дойдеш. Трябва. Настоя тя, когато усети, че той си търси извинение. Празненствата осъществяват баланс. Много мъдро. Тя се усмихна. Чух го някъде. Тази вечер, след като слънцето залезе над най-дългия ден, тя танцува около огъня на открито заедно с елфи и феи и група превращенци. Товарът, че в идващите дни я чака работа и учение, се вдигна. За една нощ, една единствена нощ, тя можеше да бъде най-обикновено момиче, отдало се на веселие. Беше си сложила короната от цветя, която Туила й беше подарила, а тя направи заклинание, за да удължи живота на цветята. Донесе като дар за домакините мед и ябълково масло кекс, подсладен с тафиди. Тъй като през месеците, прекарани с Малик, беше пораснала цели 2,5 см, тя потърси елфа Джожо, на която се носеше славата, че можела да намери всичко, и поиска нови панталони. В замяна предложи гривна, която беше направила от кожа. Докато димът се виеше, огънят пропукваше и барабаните биеха, тя седна при елф, която кърмеше бебето си. Преди гибелта била студентка на разменни начала. За да се упражнява, Фалън проведе разговора с Орелана на френски. Хората от семейството, при което бях отседнала, бяха много мили. За Коледа се прибрах у дома и се върнах в Америка на 2 януари. Никой не знаеше, не и по онова време, какво е започнало. Нямахме представа, затова оставих нашите и заминах за Америка. Върнах се на училище и започнах да чувам, да виждам. Въпреки това, никой не знаеше нищо. Бащата в американското семейство се разболя пръв. Докато той беше в болница, се разболя майката. След това Маги, момиче на моята възраст, дъщерята. Всичко стана толкова бързо, беше ужасно. В болницата имаше много болни, а колко измираха. Обадих се на нашите. Татко беше вече болен. Опитах се да се върна у дома, но не можах да си купя билет. Отидох на летището, за да се опитам да замина, но се оказа, че цари истинска лудница. Тя внимателно прехвърли бебето на другата си гърда. Болни хора, отчаяни хора, гневни хора. Блъскаха се, удряха, крещяха. Имаше полиция, войници с пушки. Избягах оттам. Трябваха ми часове, за да се добера до къщата, вече празна, и останах там. А колко много автомобили идваха и си отиваха. Мнозина от хората в тях бяха болни. Отново се опитах да позвъня на семейството си, но не успях да се свържа. Повече не се чух с мама, нито с татко, нито с брат ми. Фалън гледаше в огъня, как червени и златни пламъци пропукват в горещото синьо огнище. Било е ужасно време, но още по-ужасно за хора като теб, които не са могли да се върнат при семейството си. Знам, че татко е починал. Той беше вече болен. Все още се надява мама и брат ми да са оцелели. Бях толкова оплашена, докато стоях в празната къща. Страхувах се и защото усещах промяната в себе си. Елфската ти кръв. Да, тя ме плашеше. Какво бях аз? Защо се случваше с мен? Семейството живееше в тогавашните покрайнини. Знаеш ли какво е това? Да. Докато идвахме, Малик ми показа. Общности извън градовете. Орелана кимна. И аз живеех в такава. Тихо място за богати хора с прекрасна голяма къща, но вътре в нея се чувствах самотна и уплашена. Отвън се чуваше стрелба, носеше се грозен смях. Също така виждах красиви светлини. Фей. Да,
Тя вдигна бебето на рамото си и го погали по гърба. Онова в мен знаеше, че светлините са добри. Взех каквото прецених, че ще ми трябва. Бях едва на 19. Дете, расло в удобства и спокойствие. Младо момиче и първото му пътуване до Америка, далеч от дома. Добра студентка, която мечтае да стане модна дизайнерка. Модна, повтори Орелана през смях. Взех каквото можех да нося в една раница и последвах светлините. Как дойде тук? Вътре в мен имаше нужда не само да следвам светлините, но да поема по този път, вместо по онзи, да завия насам, вместо натам. Дни наред оставях нуждата да ме води, също както ме насочваше да се слее с някое дърво или хълм, когато нещо лошо приближеше. Тя погледна Фалън с усмивка, когато онасящото се в сън бебе се оригна. Научих се да не се страхувам от онова, което е в мен, а да го използвам. Щом виждах да кръжат врани, веднага се криех. Щом чуех шум от бой, отново се криех. Или пък бягах, колкото бързо може да бяга един елф, за да не ме заловят. Едни мъже обаче ме хванаха. Войници. Прибрали са те? Не знаех. Казаха, че ще ли да ми помогнат да ме заведат на безопасно място. Докато си припомняше, Орелана прегръщаше бебето и го люшкаше, за да го приспи. Те ми дадоха храна и вода. Бях толкова уморена, толкова уплашена и гладна. Както обаче знаеш, елфите имат забележителен слух и могат да чуват и мисли, стига да са достатъчно високи. Така ги чух да говорят за затворените центрове, за лаборатории и тестове. Изолационни лагери, все стряскащи думи и мисли. Бях с още 3 отзад в камиона, покрит с някаква плътна материя, за да не виждаме къде сме и къде ни водят. Не знаех, че си била в затворен център. Така и не стигнах там. Един от войниците мислеше много високо. Искаше да говори с мен. Мин. Фалън погледна елфа, който говореше с мъжете и подрусваше сънено дете на коленете си. Знаеше, че това е мъжът на Орелана, че родителите му са дошли в Америка от Виетнам. Не знаеше обаче, че е бил войник. За да ръководи, помисли си тя, щеше да е нужно много повече от това да разбира думите на различни езици. Трябваше да научи и историите на онези, които изричаха думите. Какво ти каза? Мислеше, това не е помощ. Затвор бъди готова. И какво направи? Първо искам да ти кажа, че той беше добър войник, искаше да служи на страната си. Само че беше скрил истинската си същност от онези, с които служеше. Той знаеше за какво става въпрос, защото бе виждал лагерите и центровете и знаеше какво ще му се случи. Какво се случва с другите? Някои от войниците постъпваха по същия начин и те се бяха съюзили. Някои от тях. Тя замълча, за да намести бебето, освободи ръката си, взе чаша и отпи. Бъди готова, каза той с мисълта си и скоро след това камионът спря. Спря, защото една от съпротивата чародейка го накара да спре. Те направиха експлозия не в камиона, наблизо. Последва още една. В настъпилото объркване Мин дойде, бърз като елф, пое малко момченце, превръщенец, на не повече от 3, и каза на жената, която се грижеше за него и беше станала негова майка, да върви. Аз хванах за ръката момиченце с имунитет и го изтеглих навън. Бягахме сред дърветата, където чакаха други, за да ни помогнат. Така избягахме. Мин поведе ударите срещу един от лагерите, един от центровете. Заедно с Томас и други. Освободиха някой, имаше жертви и от двете страни. Дойдохме тук, за да си създадем живот. Нали познаваш момчето Грегори? Фалън погледна към групата тийнейджери, които се преструваха на отекчени. Да, разбира се, превръща се във вълк. Той беше момченцето с мен в камиона. Дарла, въпреки че не е от странните, живее с глутницата. Тя му е майка, все пак. Малкото момиче с имунитета е войник в съпротивата. От време на време ни праща съобщение. Красива история. Много силна. Важно е никога да не забравяш кой си и защо си тук. Тя остави чашата и въздъхна доволно. Не съм говорила на майчиния си език от години. Ти ми направи истински подарък. Това е първият ми разговор на френски, така че и за мен е дар. Радвам се, че мине до теб. Радвам се, че е бил войник и е искал да служи. Също така се радвам,
че е разбрал на какво трябва да служи и е бил достатъчно смел, за да постъпи правилно. В онзи ден му бях много благодарна. Възхищавах се на коража му през следващите седмици, на способността му да води и да ни осигурява храна. Влюбих се в него в една пролетна нощ тук, точно където сме седнали с теб сега, когато го заварих да пее на момиченце, сънувало кошмар. Фалън познаваше светлината в очите на Орелана, когато поглеждаше Мин. Беше я виждала в собствената си майка към баща й. Ето това е мъж, помислих си аз, който е готов да се бие, който е избрал правилното и рискува за него живота си. Това е мъж, който ще те закриля, който умее да успокои дете с песен. Мислила съм прекалено високо, засмя се тя. Не се бях научила как да съм по-тиха, как да защитавам мислите си. Той ме чул. След това ме погледна и тъй като беше смел, ми позволи да чуя неговите. Тя въздъхна. Лита звезда е време за любов и влюбени. Един ден ще вдигнеш очи и ще разбереш. Тя погали Фалън по коляното. Сега обаче трябва да сложа бебето да спи. Фалън остана да седи, загледана в огъня. Не бе сигурна дали за нея ще има време за любов и влюбване, дали притежава онова, което озарява по този начин очите. Тя даде клетва. Баланс, мислеше тя, точно така. Танц около огъня в деня на лятното слънцестоене, хубава храна и приятелство. Първият ти разговор на френски. Но за да балансира това, тя бе научила, че Мин е бил войник, част от съпротивата. Той знаеше, ако на нея и дотрябваше тази информация, къде са били лагерите и центровете. Може би все още бяха там. Забеляза, че Малик се наслаждава на виното, но и обсъждаше нещо с Мин, който бе подал момиченцето на по-голямото му братче, с Томас и някой от старейшините. Съмняваше се, че говорят за любов и влюбване. Битки, нападения, провизии и стратегии, безопасност. Не й бяха нужни уши като на елф, за да разбере какво обсъждат онези, натоварени да ръководят. Тя беше дала клетва, беше приела задълженията си. Един ден щяха да очакват от нея планове и отговори. Трябваше да бъде готова. Подпря брадичка на юмрука си, погледна към огъня, сините сърца на пламъците, пропукването на червената топлина и се запита дали ще успее да види бъдещето си. Когато се получи, тя скочи и се отдалечи от музиката, гласовете и танците. Ехо! Мик я настигна. Очите му блестяха игриво и тя разбра, че е успял да глътне тайно малко от виното на феите. Къде си тръгнала? У дома. Късно е. Днес е лятното слънцестоене. Той се изкачи по ствола на едно дърво и се преметна. Когато едва не падна при скока, тя си каза, че е пийнал повечко от виното. Ще ходим до поляната, за да поплуваме. Ела и ти. Той я стисна за ръката. Не, не мога. Утре ще ставам рано. Утре си е за утре. Тази вечер си е тази вечер. Той я прегърна и се опита да я върне на празненството. Мик, уморена съм. Беше уморена до смърт. Прибирам се. Ще се почувстваш по-добре след като поплуваш. Обърна се към нея под светлината на промъкналите се през листака лунни лъчи. Днес е лятното слънцестоене. Истинска магия. Всичко тази вечер е магия. Тя чу мислите му. Те я стреснаха, бяха предупреждение, но тя не се отдръпна на време. Може би част от нея бе любопитна. Дори го искаше. И така в топлата лятна нощ, под промъкналата се през листака лунна светлина, тя му позволи да я целуне. В целувката имаше сладост, може би вкус на вино, направено от фей, може би се дължеше на момента. Откъде можеше да знае? Това беше първата й целувка. Тя й донесе спокойствие, макар да раздвижи нещо непознато. Сладост, помисли си тя, докато анализираше и едновременно с това усещаше. И мекота. За момент се остави на сладостта и мекотата. След това се отдръпна. В очите му вече ги нямаше закачливите искрици, забеляза тя. Видя желание. Толкова си красива, прошепна той и отново посегна към нея. Не мога. Нещо друго се надигна в нея и този път тя разбра, че е съжаление. Много се извинявам. Приятно ми е с теб. Харесвам те. И аз те харесвам. Само, че аз не съм. Извинявам се, рече отново тя. Добре. Добре. Все тая. Отказът накара лицето му да пламне. Просто си мислех, че ще искаш истинско забавление. Нормално е в тази нощ.
но предполагам, че искаш да се отделиш и да се потопиш във вестителството си. Не е честно. Тези думи я жилнаха като оса. Изобщо не е честно. Точно това правиш. Винаги го правиш. Защото си мислиш, че си толкова важна. Мислиш се за по-добра от останалите. При това ожилване, дълбоко, болезнено, тя отвърна. Знам, че съм по-добра от теб. В момента съм сигурна, че съм по-добра от теб. После го блъсна. Усети как очите й се наливат със сълзи и се отдалечи. Ти отвърна на целувката ми, провикна се той. Повече няма да се случи. Тя вдигна пълните си със сълзи очи към небето. Това е поредната клетва. Излезе на сечището. Свещите, запалени през деня, блестяха и беше направено заклинание да горят до зори. Прииска и се да ги загаси, просто да замахне с ръка и да ликвидира светлината им, да се сгуши в мрака. Знаеше, че не е създадена за мекота и сладост, а за битки и кръв. Битките и кръвта, които бе видяла в горещото синьо сърце на огъня. Битката, която се вихреше около нея, докато яздеше лоях сред размахани мечове и червени светкавици. По лицето и мече имаше кръв, все още топла от онези, които бе убила. А в пепелта на огъня видя, как се надигат врани, чу крясъците им, докато кръжаха над мъртвите и умиращите. Беше надникнала в огъня на лятното слънцестоене и гайдите и барабаните на празника се бяха превърнали в ритъма на войната. Беше погледнала и беше видяла бъдещето си. Влезе в празната къща и за пръв път от месеци се заключи в стаята си. Сгуши се в леглото и плака, докато не й останаха сили. Преди настъпването на зората, тя, момиче все още не навършило 14, даде трета клетва. Това щяха да бъдат последните сълзи, които проливаше заради онова, което предстоеше. Миг не се мярна цяла седмица, което бе добре дошло за нея. Изпълнена с решителност, тя караше Малик да я учи на повече неща, да й дава повече, да я изпитва повече. В края на седмицата вече можеше да поиска всичко това на испански и португалски. Той знаеше, че нещо я измъчва, но когато опита, трябваше да признае, че го направи неумело, да научи какво е станало, тя се затвори. Беше като заключена кутия. Неочакваният и ненаситен глад за знание и умение го изтощаваше и когато тя излизаше да поязди с Грейс или Лоях, той въздишаше облегчено и лягаше да поспи. Вечер пък го заливаше с въпроси за битките, които е водил, битки, които познаваше. Настояваше, разпитваше, измъкваше всички подробности, обсъждаше, докато умът му отказваше да си спомни коя битка е изгубил и коя спечелил. Тя знаеше, че прави същото с Мин, Томас и феята Войния Смин. Не разпитваше единствено за битки, но и за места. Лагери, селища, бройки, сгради, затворени лагери. Той подозираше, че тя се е скарала с Мик, тъй като не беше мяркал момчето около къщата, а когато я попита небрежно къде е, Фалън му се сопна разпалено. Аз пък откъде да знам. Мик обаче се появи отново и първоначалната студенина на Фалън към него скоро изчезна. Въпреки това вече рядко тичаше в гората с него, тъй като прекарваше повече време с Малик или с старейшините. Лятото се изнизваше и по време на тренировките с меч тя често го побеждаваше. Стана по-висока, мускулите й бяха по-изразени, очертани. Смееше се рядко и Малик откри, че звънкият и смях му липсва. Бе обзет от съжаление към края на първата им година заедно, когато виждаше как войнат с пресметливи очи поглъща момичето. На рождения й ден помоли една от елфите да направи торта с джинджифил. Подари на Фалън жезъл, който бе изработил сам от клон на самодивско дърво, открит по време на някогашно пътуване в Хималайте. На върха беше поставил кристал от бистър кварц, гравиран с символи на власт, след това закален с 3 светкавици, лакиран и осветен. Беше го направил за нея цял век преди да се роди. Малик много е красив. Тя го вдигна, завъртя го в ръка, за да го пробва. И е як. Благодаря ти. Ще ти служи. Можеш да се упражняваш с него, като създадеш закриващо заклинание. Когато се върнем. Когато се върнем ли? Къде отиваме? Тъй като е рожденият ти ден, ще те заведа на хълма над фермата ти, за да видиш семейството си. Тя стана сериозна. Няма нужда. Те са в безопасност, само това е важно. Ако искаш да ме водиш някъде за рождения ми ден. Тя стана,
Взе една от картите и я разтвори. Заведи ме тук. Малик се намръщи и погледна към мястото, на което бе забола пръст. Кейп Хатерас. Това е Северна Каролина. Защо? Интересуваме селото Хатерас на носа. Може да ми се е приискало да видя океана. Никога не съм го виждала. Може да ми се иска да повървя по брега. Това не е причината. Той я погледна разочаровано в очите. Не ми казваш истината. Не е лъжа. Тя свира мене. Искам да видя океана и да повървя по плажа, защото не съм правила нито едното, нито другото. Искам да отида, защото там се намира един от затворените центрове, за които Мин знае. Поне там е бил. Искам да разбера дали все още е там, да разгледам обстановката, мерките за безопасност, броя на хората. Той можеше да й откаже. Само че така и не измисли причина да го направи. Освен това, знаеше, че много скоро тя няма да има нужда от него за това. Добре. Сега ли? Той постави ръка на рамото й. Веднага. Глава 14. Тя застана на брега, на златния пясък и видя океана. Огромен, мощен, зеленото се сливаше с синьо, вълните се надигаха, разбиваха, разстилаха бяла пяна, като течна дантела. Слънцето, великолепно на безоблачно небе, спускаше лъчи, които танцуваха по водата. Тя притаи дъх. Беше го виждала на снимки, в книги, на DVD, но реалността измести всичко видяно досега. Обзе я възторг. Звуците, които издаваше, бумтежът, отмереният ритъм на сърцето му, гърленият рев на непрекъснатото движение заехтяха вътре в нея. Над нея се рееха морски птици, понесли се на въздушно течение над вода и пясък. Тя пое дълбоко мириса. Никога не бе усещала подобно нещо. И остави живителната му сила да я облее като бързия вятър, под който ризата й плющеше. Неспособна да устои, тя пристъпи напред. Водата плисна върху бутушите й, когато тя приклекна, за да потопи пръсти в Атлантика. Хладна е. След това вдигна пръст към езика. Солена. Можем да намерим начини да добиваме сол. Докато мислеше за това, тя вдигна малка мида. След това още две. Помисли си за Колин, с какво удоволствие щеше да ги прибере в кутията с съкровища. Изправи се и ги пъхна в джоба. В този момент забеляза проблясък, писък. Толкова голяма риба може да нахрани много хора. Русалка, поправи я Малик. Не е риба. Русалка. Или мъж-русалка. Не видях цялото тяло. Чуваш истории, прошепна Фалън. Те в океаните ли живеят? И в морета, и в заливи, и дори в реки. Те имат ли войни? Готови да водят ожесточени битки. Тя кимна, запомни чутото и се обърна. Видя къщи над плажа, строени върху подпори. Времето, вятърът, бурите бяха отнесли покриви и прозорци. Верандите висяха килнати настрани от сградите. Сигурно са евакуирали всички, които са живели тук, или са ги отвели. Отнесли са мъртвите, за да ги изгорят или погребат. Използвали са обаче сградите, поддържали са ги, за да се подслоняват за складове, за различни операции. Всичко обаче е разрушено. Тя крачеше към тях, докато говореше. Откри, че по пясъка се върви различно. Той теглеше надолу краката й, усещане, което я забавляваше и дразнеше. Избрали това място, така каза Мин, защото може ли да контролират единствения път, който водел насам, а от другата страна е водата. Океан от едната страна, пролив от другата, продължи тя и посочи. И един единствен път по тясна ивица земя. Могат да контролират, а мястото е изолирано и подходящо за затвор. Ако някой избяга, къде ще отиде? Само че не са могли да контролират времето. Урагани, бури, ерозия. Онези, които са пазили затвора, са били също толкова изолирани по време на бурите, както и охраната. Той не знаеше за мястото, помисли си Малик. Тя обаче знаеше, защото бе попитала, бе засипала другите с въпроси, беше дълбала в подробностите, също като момиче с лопата. Мин бил ли е тук? Каза, че е бил на времето, когато все още вярвал, че пазят и защитават. Бил убеден, че водят хората тук, за да ги поставят под карантина, докато намерят лек. После обаче разбрал, че всичко е лъжа. Дюни, отбеляза разсеяно тя. Висока трева. И всички тези цветя, толкова са много. Познаваш ли ги? Гайлардия.
Тя повтаряше името, докато се качваха по дюните. Ето го, посочи тя. Затворения център. Затвора. Постройката от другата страна на покритие с пясък път бе направена от бетон и желязо без прозорци. Охранителни кули стърчаха по ъглите и стените и тя видя в една от тях някакво оръжие. Сигурно бълваше куршуми с ужасен рев, помисли си тя. Освен това се намираше високо над земята, поставено на стоманени подпори. На друга стражева кула се намираше широкото гнездо на някаква морска птица. Добро местенце, реши Фалън, чудесна наблюдателница, както за птица, така и за човек. 2 етажа отблъскващо, безрадостно сиво. Едва сега видя, че второто ниво имаше някакви прозорци с стоманени кепенци. Около сградата се издигаше висока ограда с знаци, които предупреждаваха за фатален електрически удар. Портата, достатъчно широка, за да мине един от широките камиони, бе плътно затворена, подсигурена с верига. Изоставили са го. Пясък се е събрал върху коловозите, оставени от камионите. Има ръжда от вятъра и солта. Някои места на пътя са непроходими, отново заради пясъка, а на север. Рухнало е. Сигурно е имало наводнение. Изоставили са го. Заведи ме вътре. Щом долови нетърпението в гласа си, тя се обърна. Извинявай. Благодаря ти, че ме доведе тук. Моля те, заведи ме вътре в сградата. Искам да разгледам. Няма никой, Фалън, както ти каза. Вътре няма живот. Трябва да видя. Той кимна. Отвори портата. Имаш сили. Мисли, добави той, когато тя направи стъпка напред. Как би подходила, ако вътре имаше живот? Ако вътре имаше врагове? Тя устоя на желанието просто да запрати силова вълна, с която да отвори. Вериги и ключалки, замисли се тя. Съвсем просто. Ако обаче вътре имаше врагове, щеше да й бъде необходим по-внимателен подход, за да подмине наблюдателните постове и охраната, електронните ключалки. Тя обаче беше научила различни стратегии още по времето, когато седеше на коленете на баща си, и магия от майка си. Първо ще направя заклинание на камерите за наблюдение. Няма смисъл врагът да знае, че идваме. Сега никой не наблюдава, няма ток. Въпреки това аз ще. Със силата, която блести в мен, виж единствено онова, което аз искам да видиш. Всичко от плът и кръв остава сляпо, докато не вдигна това заклинание. Ако ги изключа, врагът ще изпрати някой, за да ги провери. Веригите и основната ключалка. Тя протегна ръце и счупи хълките. Електрониката. След това пристъпи напред и огледа портата. Ако това тук беше истинско, щяхме да дойдем през нощта. На кулите щяха да дежурят стражи. Най-бързото решение са стрелци с лък, които да действат едновременно. Ако е възможно да се намалят жертвите, ще бъдат направени едновременно заклинания за сън, но това е по-опасно. След това идва ред на портата. Не, на алармата на портата. Добре, прошепна той. Един техник ще успее да я заобиколи или да я пререже, но отново ще използвам най-бързия начин. Тя протегна юмрук и бързо отвори пръсти. Вече няма аларма, няма ток, но това ще свърши работа. Следва портата. Този път тя сви в юмруци и двете ръце, кокълчетата й побеляха. Разтвори ги бавно. Портата потрепери, отвори се малко, след това още малко. Тя си пое въздух. Засипана е с пясък, тежка е, не иска. Тя се подразни и изтласка ръце напред. Отвори се, дяволите да те вземат. Портата се отвори, металът изтрещя, пясъкът се измести. Можеше и по-тихо. Много по-тихо. Следващия път първо премахни пясъка. Тя се досети каква грешка е допуснала, издобузи и изпусна въздух. Това щеше да е добре. Както и да е. Мина през портата, попадна на още пясък. Нещо като сух бряг, където бяха изоставени камиони и екипировка. Огледа широката метална врата. Тук ще нанеса удар. Ще вляза бързо. Надявам се да сме имали вътрешна информация и да познаваме разположението, но ще действаме бързо. Трябва да има още една врата, може би повече. Отзад и отстрани. Същото е и тук. Влизаме бързо, пръсваме се във всички посоки. Те ще бъдат въоръжени, така че трябва да бъдат неутрализирани. Това е от думите на татко. Колкото е възможно повече,
При това бързо, след това се защитават затворниците и бързо се извеждат. Това е мисията. Освобождаваме колкото е възможно повече от задържаните и ги отвеждаме на безопасно място. Тя погледна Малик. Сега може ли да я гръмна? Давай. Тя размърда рамене и по 3 длани. Ето малко забавление за рождения ми ден. Светкавична вълна, гореща, мощна. И тя се почувства великолепно. Стресът, който носеше, бе освободен с един единствен брутален удар. Металната врата се пръсна. Бум, бум. Малко замаяна, тя влезе вътре. Без електричество сградата беше тъмна, но слънцето нахлу през вратата. Първото тяло, кости в обгоряла и разкъсана униформа, лежеше на няколко крачки от входа. О, Боже! О, Боже! Светлина! Малик стисна ръката й. С мен! Светлина! Тя потръпна, съедини силите си с неговите, за да създаде бледозелена светлина. Видяха друга врата с решетка в дебело стъкло. Отзад имаше охранителен център. И още много мъртви. Скелетите бяха отпуснати в столове пред угасналите монитори. Други бяха паднали на бетонния пот, почернели от някакъв огън. Малик пусна ръката и отвори сам вратата с решетката. Щом влезе, спря и се обърна към нея, тъй като тя не го последва. Беше пребледняла на магическата светлина, забеляза той, очите й тъмни, шокирани. Не само от мъртвите в това беше сигурен. И той усещаше мириса на тъмна магия, останал години наред. Едва се въздържа да не я хване отново за ръката, да я отведе далеч от мъртвите и мрака. Само че това бе слабостта от обичта му към детето, а не задължението на избраника за спасителката. С такива неща ще се сблъскваш. Войната и преди, и сега, и в бъдеще води със себе си смърт. Смърт, причинена от хора, и магия. По време на война ще причиняваш смърт със силите си и със заповедите си. Ако трябва да сме честни, ако трябва да постъпим мъдро, да бъдем достатъчно силни, за да причиним смърт, трябва да я приемем, да видим какво причинява. Тя потрепери, но влезе. Още врати, помисли си тя. Десетки метални врати на бетонните стени, открито стълбище, което отвеждаше към второ ниво, и още врати. Тя се насили да отиде до една от тях, макар да й се струваше, че плува, а не върви. Отвори прозорчето и погледна вътре през подсиленото стъкло. Беше не повече от 2 метра и половина на ширина и дължина. Прозорци нямаше, тоалетната беше занитена към пода, а на тясното легло видя отново кости. Гняв измести шока и тя изби вратата, след това още една и още една, а металът трещеше и ехтеше. Някои от мъртвите бяха завързани за леглата. Имаше и деца. Тя изпусна заслепяващия гняв с вик на ярост и протегна напред ръце, запрати сили. Още врати изтрещяха и се отвориха, някои толкова силно, че металът се напука. Все още са впримчени тук. Усещам ги. Гласът ти пресекваше от гняв. Ти усещаш ли ги? Да, усещам ги. Тя скъса военните плочки от едно тяло на пода и ги стисна здраво. Покажи ми, прошепна тя и затвори очи. Покажи ми. Видя го такъв, какъвто бе. Сержант Роланд Джеймс Храдгроув, американска армия, включен към операция Овладяване. Полковник Дейвид Чапълс Пикет. На 36. Женен, с 2 деца. Тя стисна плочките и продължи. Казва ли ме, че ги води на безопасно място? Ако се натъкнали на съпротива, използвали сила, избивали наред. Това били заповедите. А войниците следват заповеди. Неговият екип довел последната група. 2 мъже, 3 жени, 2 деца. Момчето на около 8 му напомняло за сина му, но той имал заповеди. Изпълнил задачата, попълнил документите, после загинал. Заповеди. Следвало е заповеди. Тя пусна плочките и пристъпи към едната овъглена стена, постави ръце върху нея. Други ще следват моите. Трябва да се изправя срещу смъртта, за да нареждам на хората си да раздават смърт, за да изпращам хора да я посрещат, да я причиняват. Тогава остави ме да видя. Нека видя кое е превърнало светлината и живота в мрак и смърт. Фалън, не си готова за. Тя завъртя глава. Очите й станали почти черни от прииждащите сили и ярост. Блестяха. Сили в мен, сили, които притежавам. Покажете ми сега, покажете ми всичко.
Ако задълженията ми докоснат мрака, тогава ще разтворя завесата. Тогава ще чуя, ще почувствам и ще видя. Така да бъде. Прекалено много, помисли си Малик. Прекалено много. Само че жребият беше хвърлен. Тялото й се изви, главата се отметна назад, очите потъмняха, не виждаха нищо. Гласове изпищяха в главата й, плачеха, виеха, молеха се. Прекалено много. Прекалено много. Не чувам. О, Господи, толкова са много. Нощ. Въпреки че в нито една от килиите не се знаеше дали е нощ или ден. Те ги вкараха вече дрогирани с храната и водата, които им даваха по време на пътуването. Затова те се тътреха покорно, не се съпротивляваха, когато бяха съблечени и разпределени и получиха оранжеви затворнически дрехи. Повечето заспаха, след като ги вкараха в килиите. Някои сънуваха и крещяха в съня си. Други се опитваха да се преборят с наркотика в тях ден след ден. А трети, които се бореха, бяха усмирени, докато не им дадат нов наркотик. В зависимост от категорията, според ПНС, прояви на неестествени способности и датата на задържане, откарваха пленниците в лабораторията на Центъра за провеждане на тестове. Фалан се насили, даде всичко от себе си, за да слее ума си с духа на момиче, завързано за маса в ослепително светла стая. Джанис била гимназистка, мажоретка, която се стремяла към високи оценки по химия, когато започнала гибелта. Той взе кръв, мъж с безизразно лице в бяла престилка и бяла шапка. Върза я към машина, лепна студени кръгове към голите й гърди. Бяха й взели дрехите и тя се чувстваше унизена, докато лежеше гола под светлините, а той я опипваше с очи и ръце. Моля ви, искам мама. Къде е мама? Бяха избягали заедно, след като баща й беше починал. Избягаха, защото на Джанис и поникнаха крила, и майка й се страхуваше. Тръгнаха към къщата на баба й, но нея я нямаше. Продължиха да бягат. И тогава се появиха войниците. Моля ви, прошепна отново тя, но мъжът, който беше забил иглите в нея и беше сложил студените кръгове на гърдите, не каза нищо. Опита се да извие глава, но не можа да помръдне. Да не би да се беше случило нещо. Парализирана ли беше? Моля ви, обади се отново тя. Помогнете ми. След това осъзна, че думите й не се чуваха. Думите бяха единствено в главата й, защото тя не можеше да говори. Не можеше нито да говори, нито да се движи. Затова пък виждаше и чувстваше. Когато по бузата й се стече сълза, мъжът попи сълзата с малко тампонче и го постави в буркан. Надписа го. Броуди стимулант на 2. Пред нея се показа жена, пристъпи към машината и докосна някакви копчета. Джанис усети силен електрически шок да минава през тялото й. Жената гледаше монитора и съобщаваше числата. Сърдечен ритъм, кръвно налягане, дишане. На 4 нареди мъжът. Този път шокът я зашемети и тя изкрещя безмълвно. Крилата се разпериха, тласкани от инстинкта да полети, да отиде някъде далече. Проява на 4-то ниво. Да захванем. Нараниха я много, нараниха крилата й. Нещо в нея, надвило наркотика, си спомни, че са я наранявали и преди. Спомни си, че майка я няма. Бяха я завели другаде. Болката нахлу в нея, също както преди, когато той използва скалпел, за да отреже парче от крилото й. Рукнаха нови сълзи и този път жената ги попи. Както и преди, крилото губи луминесценцията си, след като се отреже. Мъжът постави кървавия отрязък от крилото в турбичка. Запечати я и я надписа. Имаме нужда от коса с корени, Броуди. 10 мостри от главата, 10 от срамните косми. И още една проба урина. Всички мостри да се изпратят в Центъра за контрол на странните по специален куриер. Всички ли? Този път. Има още, ако ни потребват. Той не се усмихна, но по лицето му се появи нещо като задоволство. Джанис го прокле с цялото си сърце. Не заради болката, вече не, а заради това изражение на задоволство. След това нахлу огънят, черен и грозен. Не, прошепна Фалан. Не е от нея. Откъде може да е, от какво, от кого? Покажи ми. Войниците бяха на постовете си. 3, освободени от дежурство, се хранеха в стола, бобена чорба, пюре от картофи, направено от дехидратирана прах. Други 2 пушеха навън.
Цигарите бяха по $5 едната на черно, но армията им ги осигуряваше. Един чистеше килията на затворничката, която в момента беше в лабораторията. Шефът държеше всеки сантиметър от центъра да бъде чист и подреден 24 часа в денонощието. Тъй като нямаше други затворници за тестване тази сутрин, редник Кунс беше решил да си почине, като гледа филм преди да си легне. Командващият офицер седеше в кабинета си на второ ниво и внимателно четеше докладите. На бюрото си беше поставил снимка на семейството си. Съпруга, дъщеря, син, техните половинки и двете си внучета. Горчивината, която го беше завладяла след като починаха от вируса, гореше в него. Бе напълно убеден, че отговорността лежи изцяло на плещите на онези в килиите на долното ниво. Един маг беше полудял в килията си. Ейбрахам Бърнбаум бе известен невролог на времето, богат човек, посветен на работата и семейството си. Той бе човек, който даваше всичко от себе си и използваше уменията си, за да спасява живота на хората. Обичаше да играе голф и да плава. Като командващ офицер, той бе станал свидетел как семейството му измира и нищичко от знанията и уменията му, дори връзките му в лекарската общност, не успя да ги спаси. Единствено той и внукът, кръстен на него, бяха оцелели. Малкият Ейб с бързия, клокочещ смях, с страстта си към динозаврите и нечуваната си преданост към Айрън Мен бе останал жив и също като дядо си бе започнал да проявява способности, които ученият Бърнбаум би казал, че са пълни небивалици. В продължение на повече от година успя да опази момчето. Дори когато се наложи да напуснат къщата в Александрия, тъй като боевете приближиха, той пазеше момчето. Превърна всичко в приключение. Обиколки, криене, риболов, лагер в гората или в някоя изоставена къща. Заведе момчето на юг, там беше топло. И тогава допусна грешка. Умори се, стана невнимателен или просто наивен. Мислеше, че ще може да създаде живот за момчето в малка разнебитена къща над границата с Северна Каролина. За известно време се получи, тъй като къщата беше сгушена настрани от пътя. Те обаче дойдоха. Войниците нахлуха толкова бързо, че той разбра, бягството беше невъзможно. Можеше да се бие, имаше пистолет, притежаваше необикновени сили. Само че се страхуваше за момчето. Ейб! Той дръпна малкия в кухнята. Сега бързо! Върви в скривалището. Ама, дядо! Не забравяй какво казахме. Ейбрахам отвори вратата към мазето. Не забравяй какво ми обеща. Не искам да. Ти ми обеща. Върви долу и нито звук. Каквото и да става. Не излизай каквото ще да стана, докато не дойда да те взема. Или докато не си сигурен, че са си отишли. Щом разбереш, че ги няма, какво ще правиш? Стоя тихо и броя до 110 пъти. Не започвай да броиш, докато не си сигурен, че отвън не долита никакъв звук. Той побутна детето надолу по стълбата. Бързо, нито звук. Обичам те, миличек. И аз те обичам, дядо. Той затвори вратата и, както се беше упражнявал, я скри. Дръжката изчезна, не се показваше никаква пролука. Те нито почукаха, нито изчакаха той да излезе. Нахлуха и през предната, и през задната врата, въоръжени. Дори когато понечи да вдигне ръце, един стреля по него. Не беше куршум, въпреки че го заболя. Той се улюля под въздействието на транквиланта. Чу как бутушите им чаткат из къщата, чу заповеди да открият детето. Той се съвзе, но умът му бе замъглен. Беше в малка стайчка, вързан за легло. Опита се да мисли въпреки наркотика. Малкият Ейб. Бяха ли намерили момченцето? Можеха да правят с него каквото пожелаят, стига Ейб да бе в безопасност. Измъчваха го, използваха паралитично средство, докато провеждаха кошмарните си тестове. Понякога чуваше писъци, но те не продължаваха дълго. Никой не разговаряше с него, освен за да го разпита, а след няколко дена дори това престана. Утешаваше се с мисълта, че е опазил Ейб, че е в безопасност. Позволяваше си да мечтае за прекрасния му смях, за игривите очи. Но след това дните, седмиците, месеците в самота, наркотици и жестоки тестове заличиха всяка надежда. Писъкът на Ейб ли чу. Да не би да го викаше на помощ. Изкрещя и когато те дойдоха, той се опита да се бие, да намери силата на магията отвъд наркотика. Подпали огън, достатъчен,
за да изгори един от похитителите, за да си изкара хубав бой. Отново го завързаха за леглото, дадоха му още наркотици, правиха още тестове. Те го докараха до лудост. Лудостта го тласна към мрака. А мракът беше лукав. Причини му пристъп, малък, колкото да ги накара да му намалят дозата наркотик. Той им показваше единствено покорство, дори когато го водеха под душовете и го заливаха с мъркуче вода. Дори когато го измъчваха. През всичкото това време събираше мрака около себе си. Предложи себе си и чу гъгнещия му смях в главата си. Те щяха да горят, всички. Черен огън, черни врани кръжат, черен дим се вие, за да скрие слънцето. Той призова мрака, даде му думи в главата си, които не познаваше. Видя го как му се усмихва, чу обещанията му. Те щяха да горят, всички щяха да горят, а той щеше да се надигне от пламъците. Триумфално. И така, когато измъчена фея прокле мъчителя си, Ейбрахам отпусна омразата си, яростта, лудостта и ги изля от себе си в черен огън. И те пламнаха, всички изгоряха. Само че мракът е лукав, също като лудостта, и помете и него заедно с останалите. Разтреперана, потна, Фалан се свлече по стената. Видях. Лошо ми е. Ще повърна. Сега мълчи. Малик я пое на ръце. Поспи. Приспа я, отведе я. След като я положи на леглото й, той запали бяла свещ, остави салвията да дими и да докосва лицето й. Когато тя се поразмърда, той й даде отвара, за да облегчи позивите на гадене и шока. Видях. Все още виждаше. Винаги щеше да вижда. Трябва да ти разкажа. Ти ми разказа. Разказваше, докато гледаше, докато чуваше, докато чувстваше. Разказа ми всичко. Трябва да си почиваш. Направи повече, отколкото трябваше. Не беше готова за толкова много. Ако не бях готова, нямаше да мога да го направя. Ако беше напълно готова, нямаше да ти прилушее. Сега ще се успокоиш, аз ще направя чай, който ще те успокои. Тя стисна ръката му. Той беше добър човек, Малик. Наистина беше добър човек. Лекар-лечител. Жертва се заради внука си. След това дори не му казаха дали са намерили момчето, дали детето е добре. Не му казаха. Също както не казаха на момичето. Джанис, къде е майка й? Защо са били толкова жестоки? За да им пречупят духа. Прекършеният дух те осъкатява повече от прекършеното тяло. Те са прекършили ума му, а това е опасно. Прекършили са ума му. Затова той се е обърнал към тъмнината и тъмнината го е напътствала. Нещо тъмно го е чуло и го е използвало. Да, използвало го е. И го е излъгало, защото и той е мъртъв като останалите. Джанис никога не е наранила човек, но мисля, че когато е проклела лаборанта, онзи, който я е наранил, това е дало още повече сили на онова Уейбрахам. Имаше толкова много гласове, че отначало не чувах, затова трябваше да ги отблъсна. Но си мисля, че толкова много са били пречупени, толкова много са искали да си го върнат, че всичко това се е надигнало и когато Ейбрахам е запалил фитила, всичко е гръмнало. Възможно е. Много е възможно. Също както е възможно покрай всички затворници мракът да е нахлул и да е изместил светлината. А това е допринесло още повече. Да, права си. Тя затвори очи за миг. Имали са 146 затворници. Разполагали са с място за 150. Някои просто са умрели, други са били изпратени в подобни центрове. Но онази нощ са били 146. Случило се е преди 10 години, на 14 март в 7:27 вечерта. Трябва да се върнем. Тя стисна юмруци, когато той поклати глава. Трябва да се погрижим за мъртвите. За всички. Освен това, трябва да прочистим земята. Да, трябва да се погрижим за мъртвите и да освободим духовете им. Мястото на жестокости може да бъде унищожено, а земята прочистена. Той изпита гордост, че тя мисли за това, че знае колко е важно. Само, че няма да е този ден, заяви той. Утре. Чакали са достатъчно дълго. Ще говоря с Мин, той ще иска да дойде. Също и някой от другите. Добре, утре, съгласи се тя. Само, че няма да разрушаваме сградата. Тя е добре построена и мястото й е добро. Някой ден може да ни потрябва. Той отиде да й направи чай,
защото бе по-слаба, отколкото си даваше сметка. Следващия път нямаше да е така, помисли си той. Тя вече бе показала, че има повече самообладание от него. Онова, което видя и чу чрез нея ли, искаше му се да унищожи всичко на онова място. Само че войнат, лидерът на войни разбираше, че войната означава смърт. Също така означава затвори. Тя никога повече няма да бъде дете, прошепна той, докато добавяше мед към чая, за да замаскира леката горчивина на възстановителната отвара. Не и след този ден. В този ден бе родена. Често светлината бе също толкова лукава и жестока като мрака. Той я чу, че е станала, макар да му се искаше да полежи поне още час. След това чу душа. Тръбите скърцаха малко, но пък вършеха работа. Освен това, тя си го беше извоювала сама. Малик си представи, че тя иска да измие вонята на затвор, мириса на смърт. И той имаше желание да направи същото. Излезе и се отправи към потока. След като и двамата бяха чисти отново, той щеше да извади джинджифиловата торта, направена специално за нея. Баланс, мислеше си той, докато се събличаше. Парче торта с чай, тиха вечер, без да й възлага задачи. Това бе незначителен начин да балансира грозния ден и тъжната задача, която им предстоеше в утрешния ден. Глава 15. Зимата последва есента и донесе жестоки студове, бръснещи ветрища и обилен сняг. Независимо от това, Малик напредваше упорито с физическото й обучение. Битките, повтаряше той на Фалън, не чакат меката пролет. Тя се научи да се бие с меч в едната ръка и нож в другата. Когато Малик се утрои с помощта на илюзия, тя се научи да се сражава с многоброен противник. Често й се случваше да умира, но пък се учеше. Яздеше Грейс за удоволствие, а Лоях заради тръпката и за да свиква с него. Тъй като ездач и кон трябваше да бъдат като едно по време на битка. Въоръжена с меч и малък щит, тя се биеше с Малик, яхнала кон. Снегът навяваше, докато виещият вятър го завихреше и отново острие от омагьоса на стомана звънтеше в острие от омагьоса на стомана. Свикналият с промяната на сезоните Гуидиан се спускаше напред, вдигаше се на задните си крака, въртеше се безстрашно и Фалън се научи да му се възхищава и да го уважава. Лоях беше дори по-умел, Фалън го знаеше със сигурност, също както знаеше, че недостатъкът на нейния кон е ездачката. Тя щеше да стане по-добра. Мечовете се сблъскаха, звънтенето им беше приглушено заради пелената от сняг. Всички часове, в които тя беше въртяла меча, всички кофи с вода, които бе вдигала и пренасяла, и бяха придали гъвкавост и сили. Независимо от студа, усилието затопли мускулите й. Като наблюдаваше и впрягаше умения, които не бе притежавала допреди няколко месеца, тя се изплъзна на Малик и го оцели в сърцето. Той само кимна. Отново, отвърна той и този път създаде илюзия за битка, която се водеше около тях. Войни на коне, пешаци, свистяха стрели, профучаваха огнени кълба. Те се сблъскваха, оръжията звънтяха. С мисъл и колене тя стисна Лоях, когато той изрита с задните си крака нападателя отзад. Тя взе меча на Малик от щита, наведе се наляво и запрати оръжието му към врага. И този път той просто кимна, преди да протегне ръка, за да се върне мечът му у нея. Отново нападна я с мощ, достатъчно неочаквано, за да я изненада. Тя едва успя да блокира удар, който щеше да й пререже гърлото и за малко да падне от седлото, ако Лоях не бе предвидил и не бе изметнал тяло, не бе отстъпил назад, за да й даде секунда да се овладее. Гуидиан нападаше, мечът на Малик блестеше. Сега обаче тя беше готова. Блокира го с щита, замахна с него, докато Лоях караше Гуидиан да отстъпва назад. Въпреки виковете, които се носеха по време на боя, писъците на умиращите, тя чуваше затрудненото дишане на Малик. Тя насочваше младите си сили и нанасяше удар след удар. След това замахна с щита, нанесе удар и той падна от коня. Тупна тежко върху отъпкания сняг. Широко ухилена, тя се облегна напред на Лоях. Признаваш ли се за победен този път? За трети път в рамките на 1 час. Усмивката й се стопи, тъй като той лежеше неподвижно с затворени очи. Мамка му! Тя скочи от коня и се втурна към Малик. Докато движеше длани над него, той отвори очи и отблъсна ръцете й.
Просто останах без дъх. Извинявай, много се извинявам. Сигурен ли си, че не си ранен? Дай да погледна. Знам дали съм ранен или не, а сега не съм. Той седна. Ти ме свали от коня, но както се беше съсредоточила в един единствен противник, поне шестима можеха да те нападнат отстрани. Няма начин, Лоях щеше да ми каже. Малик премести поглед към коня, който се беше отпуснал. Наистина ли? Да. И аз усещам, не всеки и не винаги, но усещам, когато някой от призраците ти се приближава към мен. Когато сме двамата, се допълваме и знаем. Ти си този, който не може винаги да е сигурен. Освен това, трябва първо да елиминираш главния враг. Ти си ме учил така. Елиминирай главния, мини на следващия. Той само изсумтя, но тя долови одобрение. И умора. Трябва да изчеткаме конете. Навън са повече от час. Те са силни, здрави животни. Аз също. Започваме отново. Ако те поваля още веднъж, прекъсваме. Той я погледна с присвити очи. Прекалено сигурна си в себе си, момиченце. Тя свира мене и протегна ръка, за да му помогне да стане. Ако ти ме повалиш, продължаваме. Аз мога да се бия цял ден, старче. Когато той изви вежди, тя само се усмихна. Няколко века минават за старост в представите на всеки. Да видим докъде ще те отведе арогантността ти. Тък му се канеше да се метне на коня, когато чуха виковете. Мик тичаше към тях, профучаваше над снега с такава скорост, че почти не оставяше следи. Косата му побеляла, се разстилаше зад него. Трябва да дойдете, извика той. Трябва да дойдете. Фалън веднага стисна ефеса на меча. Какво? Нападение ли? Не, не. Болни са. Хората са болни. Татко, трябва да дойдете. По-бавно. Малик пристъпи напред и отпусна ръка на рамото на Мик. Каква е болестта? Колко са болните? Много. Температура, тресе ги, а татко не може да диша. Кашля. Чайовете и отварите не дават никакъв резултат. Трябва да дойдете. И ти не изглеждаш добре, изтъкна Фалън. Добре съм. Аз съм. Сякаш за да докаже обратното, той се прави от кашлица. Баща ми. Влез вътре. Не, трябва да. Вътре, повтори Малик. Трябват ни лекарства. Ти си с температура. Фалън, направи чай. Бял равнец. Бял равнец, плод от бъс, мента. Знам. Не губи време. Обърна се тя към Мик и го дръпна към къщата. Даде знак на конете да ги последват. Седни пред огъня, нареди тя на Мик и по нейна команда пламъците лумнаха. Джинджифил, помисли си тя, мащерка и мед. Това е за кашлицата. Лакрица, ехинацеят, добави тя, докато събираше билките, подходящи за температура. Кипна чаша с вода и добави билките, за да се запарят. Имате ли достатъчно одеяла? Май да. Леко разтреперан я погледна, без да крие отчаянието си. Трябва да побързаме. Ами превращенците, феите? Феите се опитваха да помогнат, но някои от тях също са болни. Изпий това. Трябва да взема още запаси. В работилницата имаме лекарства. Малик ще вземе каквото ни е нужно, а аз ще приготвя билки, още мед, лекарства и от тук, и от парника. Тръгваме веднага, щом вземем нужното. Някои от старейшините се страхуват, че и тази работа е като гибелта. Те помнят гибелта. Страхуват се. Не е гибел. Тя положи ръка на челото му, погледна го. Вирус е пневмония. При теб се е загнездила в единия бял дроб. Какво е това? Какво е пневмония? Не е гибелта, повтори тя остро. Изпий това. Ще се върна. Тя се втурна към работилницата. Пневмония, съобщи тя, докато Малик пълнеше 2 торби. Вирусна. Той кимна. Върви в оранжерията и набери. Знам какво да набера. Тя хукна. Майка й беше помогнала да се излекуват 3 от селото у дома и тя бе гледала. А Малик й бе разказал за тази болест, докато я обучаваше в лечителство. Тя напълни още 1 торба и затича към къщата. Малик тък му слизаше по стълбите. Ще направим още от нужното в лагера на елфите. Вземи Мик на Лоях при теб. Щом се качи, тя подаде ръка на Мик. Неговата влажна, лепкава, без ръкавица, трепереше в нейната. Дръж се за мен. Ще бързаме. Мога да се държа. Давай.
Давай. Снегът летеше изпод копитата на Лоях. Когато тя усети, че ръцете му са се стегнали на кръста й, накара Лоях да полети над снега, остави го да набере скорост, докато препускаха сред дърветата. Знаеше, че Малик ще изостане, но тя щеше да започне да вари чай. В мига, в който навлязоха в лагера, Мик скочи от гърба на коня. Въпреки че се препъваше и улюляваше, той се втурна към жилището, което делеше с баща си. Има ли някой, който да се чувства добре? Провикна се Фалан. Трябва да сварим чай. Орелана, пребледняла от изтощение, добави дърва към огъня. Чаят не помогна. Мислехме, че ще свърши работа, ще бъде от полза. Иначе щяхме да те повикаме по-скоро. Сполетя ни толкова бързо. Този чай ще подейства по-добре. Ще има ефект от него. Трябва да направим лапи и да загреем гарнета. Тя даде инструкции на Орелана и 3 други, как точно да запарят билките и дори не вдигна поглед, когато Малик пристигна. Кой е най-тежко болен? Попита Малик. Най-малкото ми дете. Най-малкото и старият Нет, провикна се Орелана и посочи към една от колибите. Внучката на Нет се грижи за него. Тя не е болна. Мине с бебето. Той подаде на Фалан един от пакетите. Знаеш какво да правиш. Аз ще започна с Нет. Тя взе едно от гарнетата, нарами торбата, а след това и втора. Остани и помогни да направят още, Орелана. Знам къде живееш. Той е още мъничък. Изглеждаше по-добре, а тази сутрин. Той е съвсем мъничък. Помогни да направят още. Фалан тръгна бързо. Тя усещаше болестта, усещаше колко висока е температурата на заразените и се питаше как още не е разтопила снега. Влезе в колибата, където Мин седеше на крайчеца на едно легло и бършеше лицето на бебето с кърпа. Отказва да яде. Още няма годинка. На 10 месеца е. Тя коленичи и прокара длан над бебето. И двата бели дроба бяха пълни с течност, а температурата му беше висока. Очите, стъклени от температурата, не виждаха нищо. Бяха също като на кукла. Трябва да изпие този чай и тази отвара. Той още не е отбит. Той. Ти ще ми помогнеш, прекъсна го спокойно тя и взе пипета от торбата. Малък е, не му трябва много, но му давай колкото е възможно повече чай. Първо това, Мин. Докато Мин даваше чая на бебето, капка по капка, Фалан взе малка тенджера от кухнята, напълни я с вода, добави билки, стрити кристали и капки от друга отвара. Сега отварата, която ти дадох. За начало 4 капки. Мин се бореше с бебето, което започна да се мята и нервничи. Горчи, но трябва да изпие 4 капки. Мин пое сина си в ръце и въпреки, че очите му се наляха със сълзи, притисна ръцете на бебето и насила капна капките. Добре, добре. Загрей водата в тенджерата. Трябва да кипне и да се вдига пара. Докато водата бълбукаше, тя взе кърпа. Чиста ли е? Да. Никак няма да му бъде приятно, но ще покрия главата му с кърпата. Ще придържаш главата му над парата. Дори да плаче. Така ще поеме лечебната пара в дробовете си. Ще кашля. Най-вероятно силно. Въпреки това ще го държиш. Ще го боли ли? От кашлицата? Болезнена е. Тя взе друга кърпа. Така обаче ще изкашля течността, болестта. Той кашляше, плачеше, а сълзите се стичаха по лицето на войника, докато Фалан улавяше болестта в кърпата. Сега го служи да легне. Диша по-леко. По-добре ли е? Аха! Тя отново отпусна ръце над бебето. По-малко течност. Само че тя пое част от течността в себе си. Обърна глава и я изкашля в кърпата. Той все още има температура, но вече не е толкова висока. Продължавай да му даваш чай и дръж лапата на гърдите. Ще отида да помогна и на другите, но ще се върна. Налага се да повторим. Да повторим, прошепна Мин и затвори очи. Няма да е толкова трудно, но трябва да го направим. Може би дори 3 път. За най-малките и възрастните е най-трудно. Той ще си почине, след това ти сложи кърпата в казана с гореща вода, която ще оставя. Трябва да се дезинфекцира. Добре, добре. Бог да те благослови, Фалан. Кажи на Орелана, кажи на майка му, че е по-добре. Ще й кажа. Още чай, Мин. Също като Малик, тя започна да влиза от колиба в колиба, за да лекува първо най-възрастните и най-малките.
Онези, които бяха по-добре, продължаваха да варят чай и да приготвят отвари. Когато влезе в колибата на Мик, Томас трепереше в леглото. Той се опита да стане, когато момичето влезе, но падна отново в леглото, повален от силната кашлица. Трябва да помогнеш, обърна се към нея Мик. Той изпи чая. Донесох му. Добре, нося още. Достатъчно е и за двамата. Изпий сега твоя. След това тя пристъпи към Томас, прихвана го, помогна му да седне. Пий. След като той успя да преглътне малко, тя го остави да легне и постави ръце над него. Също като бебето, както и неколци на други, той имаше течност в белите дробове. 2 чаши, Мик, 2 тенджери с вода, 4 кърпи. Добре. Докато той ги събираше, тя направи лапата. Ще я държиш на гърдите. Ще ти оставя лекарство, за да повториш. По 2 пъти на ден, докато белите дробове не се изчистят. Тя наля отвара в чашите и подаде една на Мик. Пий. Помогна на Томас да отпие. Изпи всичко. До последната капка. Тя остана до тенджерата с вода, кипна я. Покри си главата, наведи се над тенджерата и парата. Вдишвай парата. Използвай втората кърпа за онова, което изкашляш. Това е отвратително. Да, не е приятно. Заедно с Малик тя обиколи колибите, погрижи се за пациентите. Откри го преди да мръкне, седнал пред огъня да пие халба бира. Мислех, че ще изгубим стария Нед, призна той. Той обаче е корав и не е готов да умре. Бебето, Намин и Орелана вече започна да се храни. Ще им оставим още чай, отвара и смес за инхалации. Мисля обаче, че най-лошото отмина. Утре ще дойдем пак, за да сме сигурни. Трябва да отидем при феите. Той кимна и отпи още бира. След като си изпие бирата, там положението не е толкова сериозно, нито пък болестта е толкова разпространена. Превращенците са здрави. Там няма и следа от заразата, но трябва да вземем превантивни мерки. Той остана загледан в огъня за кратко. Днес се справи добре. Осигури комфорт и лекота, по всяка вероятност спаси живота на някой от тях. Постъпваше внимателно, разсъдливо. Нито веднъж не се наложи да ти казвам какво да правиш и как. Вече ми беше казал за болестта. А и мама ме е научила. Не всичко, което знаеше и направи, дойде от моите уроци и тези на майка ти. Прецени какво ще им бъде нужно до утре, след това ще посетим феите и ще се отбием при превращенците. После искам още една бира вечеря и да си легна. Болестта е заразна. Трябва да пиеш отвара превантивно. И аз ще пия, ако кажеш, че трябва, но аз не се разболявам. Ти не си нито безсмъртна, нито неуязвима, но поне имаш резистентност към болестите. Той въздъхна. Аз, за съжаление, нямам, затова ще пия от отварата. Така и не измислих начин да променя вкуса, за да не е толкова гаден. Тогава се вкарай в транс, за да решиш, че пиеш бира или вино или нещо друго. Ще ти се струва, че е нещо приятно, а това е достатъчно. Той свали халбата и я погледна. Това е страхотна идея и място не мога да си намеря, че досега не съм се сетил да го направя. Той пи отварата в продължение на 2 дена по настояване на Фалън. Цяла седмица обикаляха лагерите. Мик дойде на зазоряване. Беше се възстановил напълно. Донесе и нови панталони, по-дълги, и нови бутуши. 1 размер по-големи. Ти откъде знаеше, че имам нужда? Видях. Панталоните ти са окасели, а и непрекъснато наместваш краката си в бутушите. Много са хубави. Меки и здрави. Благодаря. Аз ги направих. Ти ли? Тя ги огледа отново, меката кафява кожа и яките подметки. Не знаех, че можеш да правиш бутуши. Аз съм елф, отвърна сухо той. Както и да е. Може по-късно да се видим на езерото. Водата е топла. Може би. Той погледна настрани към бялата пелена от сняг. Много се страхувах за татко. Никога не е бил толкова болен. Не бях виждал толкова от нас болни. Ти и Малик ни спасихте. Аз съм, всички сме много благодарни. Старият Нед прави бутуши за Малик. Почти е готов и ще ги донесе лично. Така. Доскоро. Заедно с болестта, приятелството и с Мик бе излекувано. През зимата, над снега, в небето, по-често сиво, отколкото синьо, Фалън на 2 пъти видя как враните кръжат.
Не бяха близо, доколкото можа да прецени. Намираха се поне на 8 километра, може би дори повече. Това обаче и подсказа, че докато тя се обучаваше, докато беше на безопасно място, други се биеха и загиваха. На 2 пъти помоли Малик да й позволи да вземе лоях и да погледне отблизо. Искаше само да наблюдава. Щеше да види какво става и да се учи. Той обаче отказа и 2 пъти. През март, когато вятърът задуха и пролетните пъпки все още не се бяха разтворили, тя ги видя отново и отново помоли Малик. И този път той й отказа. Третият път я накара да избухне. Как ще се науча, след като се бие единствено с теб, с мечове, които са омагьосани да не нараняват? Не можеш да ме победиш, когато съм на гърба на коня и едва се справяш, когато не съм. Мога да изстрелям стрела по-далече от теб и по-точно. Ами това. Тя замахна с ръце и огънят лумна, свещите заблестяха, изплиска отварата в казана, над която той работеше, а след това я върна обратно. Добра съм колкото си и ти. Аз си оставам твой учител, а ти си ми ученичка. Тогава нека науча какво става по света. Цял живот съм била защитавана. Първо във фермата, сега тук. Защото не си готова. Ти откъде знаеш? Да не би най-неочаквано да стана готова, когато навърша 15. И без това съм почти на толкова. Възрастта не е границата. А кое е границата? Кое? Отвори тази врата. Той посочи заключения шкаф. Тя изтрополи до него и дръпна. Задържа ръка и едва овладя избухването си. Заключил си го, така че не мога. Не съм. Когато успееш да го отвориш, тогава ме попитай отново. Сега искам да работя на спокойствие. Върви, направи нещо, свърши нещо. Добре. И аз не искам да съм около теб. Тя изфуча към стаята си. Не искаше да излиза навън. И без това времето беше противно. Нямаше желание нито да язди, нито да плува в езерото на феите. Не искаше повече да стои тук. Тръшна се на леглото. Просто искам да видя. Искам да видя нещо различно. Нови хора. Искам да видя. Измърмори отново тя. Искам да видя, искам да ме остави на мира. Свободна съм да започна онова, което се иска от мен. Трябва да започна да си играя ролята, да оставя следа и отблъсна мрака. Нямаше намерение да прави заклинание. То се надигна само в нея. Тя не разбра, че нещо се е променило и започна да крачи, докато мисли. Едва тогава видя кристала на масата. Видя, че се е избистрил. Искам да видя, прошепна тя. Сега в тази сфера погледа ми изчисти. Ще видя онова, което трябва да видя. Видя всичко ясно, непроменено, вътре в топката. Не беше бъдещето, а миналото. Тя остана да гледа, докато сърцето й блъскаше, докато не усети как страхът докосна гърба със студени пръсти, но изгледа всичко до самия край. Тъй като знаеше какво следва, какво трябва да направи, тя метна на рамо лъка. Положи ръце върху кристала и му позволи да я поеме вътре. Малик работеше, за да прогони раздразнението и огромната обида. Поне се опитваше. Когато Фалан се върна в работилницата, почти 2 часа по-късно след избухването, както той го нарече, му стана ясно, че не е свършил никаква работа. Не се извинявам, започна тя. Тогава няма причина да прекъсваш работата ми. Кристалът се избистри. Тогава той вдигна глава и я погледна. Беше малко пребледняла, забеляза той, очите й все още бяха пълни с видение. Какво видя? Видях нова надежда. Видях нападението. Видях как чичо ми и онази жена убиват баща ми. Сега вече знам как изглеждат. Мога да ги позная. Видях как баща ми закрива нас с мама с тялото си, дава живота си за нас. Видях нейната мъка и ярост. И убийствената й вълна. Бях там. Там ли? Влязох в кристала. Бяха му нужни много усилия, за да потисне първата си реакция и да не избухне. Как? Той беше отворен за мен. Аз се отворих за него. Мама бягаше, за да спаси и мен, и приятелите си. Тя избяга, както беше в напреднала бременност, сама разкъсвана от мъка, окървавена. Бягаше, криеше се, пак бягаше, избягваше всякакви срещи, веднъж се отпусна изтощена. Бе готова да се предаде. Тя ми беше казвала, че в онзи момент съм се появила пред нея. Казвала ми е какво съм и казала,
въпреки че тогава не ме е познавала. Не е знаела, че съм и дъщеря. Онова, което съм ми казала, и е помогнало да събере сили и да продължи. Затова влязох вътре и казах онова, което трябваше. Той пристъпи към масата, наля си вино, след това сипа малко и във втора чаша. Добави вода и й подаде чашата. Сега вече си видяла повече, отколкото съм ти показал. Кристалът е твой. В него, с негова помощ, ще видиш още повече. Следвах я известно време, за да се уверя, че всичко е наред. Тя беше толкова уморена, сърцето й беше разбито и същевременно силно. По-силно, отколкото съм предполагала. Видях това и видях лицата на онези, които убиха баща ми. Не видях обаче дали онова, с което тя ги помете, ги уби. Знам само, че ако са живи, аз ще бъда тяхната смърт. Кълна се. Тя се обърна към заключения шкаф и пробва отново. Вратичката не помръдна. Ще го отворя. Сигурен съм, че ще стане, когато му дойде времето. Тя изпи виното и се намръщи. Всичко е наред. Когато влизам в кристала, защитена ли съм? Ти си едновременно и тук, и там и си уязвима и на двете места. Добре. Излизам да пояздя. Трябва да си прочистя мислите. Тя излезе, а той седна и се замисли. Раздразнението и обидата се бяха стопили, но бе по-оплашен, отколкото очакваше. Тя щеше да влезе в кристала отново, а сега вече не бе по силите му да я спре. Тази крачка бе нейна, както винаги. На 15 Дънкан търпеше някак часовете в академията. По-често обучаваше и даваше инструкции, отколкото да се учи, но посещенията му радваха майка му и така се спасяваше от забележки и недоволство. Работеше на смени при мисиите за търсене на запаси и материали, когато ходеха на разузнаване и лов. Ако го притиснеха, работеше в общинската градина, в комитета по извозване на боклука и отпадъците, в поддръжката на тока. Знаеше, че обучението по оказване на първа помощ му дава знания като медик. Обичаше тренировките с оръжия, по баскетбол и да се вози по пътя към фермата на мотора си. Обичаше да се мотае с приятелите си, да се закача с Дензъл, да слуша как приятелят му свири на китара или се изявява на спортната площадка. Беше направил значително повече от това да се добере до интересни гърди и това също му харесваше. При това много. Тази пролет започна да помага в планирането и организирането на спасителни мисии, както и да се присъединява към тях. Помогна при планирането и на мисията тази вечер. Тъй като двамата с Флин бяха заловили ранения воин на безупречната добродетел и го бяха довели за разпит, той си бе извоювал мястото. Повече от 130 километра. Еди погледна отново картата. По-далече, отколкото някога сме пробвали. Много път е от нас до там. Според госта ни, там държат повече от 30 човека измъчвани, докато чакат екзекуцията. Уил разглеждаше друга карта, която Арлис му беше помогнала да начертае. Той казва, че имали около 100 човека, но само половината били войници. Построили били стени, огради от бодлива тел тук, а тук имало стражи. Той посочи с пръст на картата. Комуникационният им център е тук, това е градската библиотека, а затворът е тук, в някогашната полиция. Това са първичните мишени, добави Дънкан. След като неутрализираме стражите, влезем през портата или през оградата. Ако не взривим портата или не премахнем част от стената, оградата могат да ни приклещят. Точно така. Преди да стигнем там, трябва да минем през или да заобиколим лагерите на войните, които според разузнаването са тук, тук и тук. Така че хайде да премислим всяка стъпка отново. Ако някой види пробойна, да я запушим. Когато Дънкан излезе навън при групата си, Дензъл, косата му сплетена на десетки плитки и вързана с връвчица, скочи към него. Не може ли да убедиш Уил да ме вземе? Хайде, човече. Не става, брат. Ти отново си се провалил на обучението с оръжие. Също и по химия. Дензъл, висок над 1,80 м, само мускули, изрита един камък. Химията е гадна работа. Дънкан се облегна на мотора си. Трябва да учиш. Тази няма да я бъде, помисли си той, въпреки че му стана неприятно, когато видя разочарованието на Дензъл. Ти си бърз, ловък, но трябва да учиш да вземеш оръжие и да се упражняваш. Имам моето оръжие. Широко усмихнат, Дензъл замахна с лапата на пантера. Ясно.
Виж сега, хич те няма по химия, а пък аз не мога да свиря на китара. Аз ще ти помогна и ти на мен. Може пък да се получи. Бяха пробвали и преди с незадоволителни резултати и от двете страни, но нищо не пречеше да пробват отново, реши Дънкън. Дадено. Въпреки това, погледна тъжно камионите и оръжията. Трябва да тръгвам. Избийте ги. Двамата удариха юмруци и Дензъл се дръпна на тротуара, за да наблюдава как войните заминават. Дънкън се метна на мотора, Антония се настани зад него. Първите дни и нощи на април си оставаха много студени, но той искаше бързина. Не, че караха бързо през 130 километра. Още повече, че части от най-хубавия път бяха все още задръстени от стари автомобили. Еди шофираше старото Хъмви на чек. Бавно, според Дънкън, но беше безценно, когато трябваше да си пробиват път през ръждясалите брички. Освен това го бяха снабдили с екстри и автомобилът се беше превърнал в страхотно оръжие. Заминаха през нощта, пресмятаха скоростта, километрите, възможното забавяне и отклонение. Възнамеряваха да пристигнат и да започнат нападението около час преди разсъмване. Той видя майка си с Арлис, помаха й. И други излязоха навън, за да изпратят спасителния отряд. Видя братята, които бе помогнал да бъдат спасени, и Петра. Отправи на Петра бърза усмивка. Знаеше, че тя си пада по него, но колкото и да беше красива, все още му се струваше много малка. Щеше да й даде още година, а после един Господ знаеше какво ще стане. Лепкаво е, прошепна на ухото му Тоня. Кое? Обожанието към героите. Толкова е лепкаво, че ще ти запуши порите. Я стига. Той даде газ и нова надежда остана зад него. След 50 километра попаднаха на първото място с натрупани автомобили и спряха, докато Еди проправи път. Макси, една от елфите от първоначалния отряд на Флин, спря мотора си до Дънкън и посочи на изток. В мрака се виждаха отблясъци от огньове, вдигаше се тъмен дим. Похитители, подхвърли Макси. Горят просто за кеф. Трябва да изпратим екип, за да ги разпръсне. Във всеки друг случай щеше да се съгласи с нея и да изяви желание да се присъедини към екипа, само че ги чакаха още 80 километра. Сигурно ще се разкарат преди да стигнем там. Похитителите обикновено палят, след като са опоскали мястото. Да, тя погледна напред и даде газ. Но пък щеше да ми е кеф да ги смажем. Макси имаше пурпурна коса, отстрани забождаше пера. Беше около 3 години по-голяма от него и имаше много интересни гърди. През следващите 15 километра той мислеше дали няма да успее да я убеди да остане гола с него. След това попаднаха на ново задръстване. Спираме и потегляме, мислеше си той, спираме и потегляме. Искаше да пристигнат, да не се мотаят. На 8 километра преди мястото двамата с Антония щяха да се отправят на северозапад, заедно с Макси и Соло, превръщенеца. Друг екип щеше да мине на североизток. Щяха да ликвидират стражите и тогава задачата му беше портата. Трябваше да я отвори, да разпрати светкавици. Беше станал много добър в това. Към сградите, които виждаше на картата в главата си. Оръжейната. Бум, бам, бум. Влизане. Тоня се насочва към затвора заедно с екипа си. Той се отправя към комуникационния център с неговия. Почти всички ще бъдат все още в леглата, ще си търсят оръжията, няма дори да са облечени. Стражи, порта, оръжейна, комуникации, повтаряше си той. Щяха да попаднат в свят на болка. Бяха на 25 километра от мястото, когато фаровете осветиха момиче на бял кон, застанало по средата на пътя. Беше като статуя, очертана на синкавата светлина на полумесеца. Той я познаваше, помисли си Дънкън, когато спряха. Познаваше я от сънищата. Със сигурност я познаваше от сънищата и тази мисъл го ядоса и същевременно очарова. Това е капан, провикна се тя. Те знаят, че идвате. Той слезе от мотора, целият разтреперан. Удоволствие, гняв, изненада се заблъскаха в него. Тя знаеше ли, че 10 пушки са насочени към нея? Дори да знаеше, не я интересуваше. Уил изскочи от камиона. Ако посегнеш към оръжие, ще допуснеш огромна грешка. Аз не съм ти враг. Еди пристъпи до Уил. Коя по дяволите си ти тогава? И откъде намери този кон?
Намерихме се един друг. Тя скочи от коня, просто преметна крак и скочи с вдигнати ръце. Готвят ви капан, повтори тя. Еди, върви назад и кажи на останалите да чакат. Еди ли? Повтори момичето, докато Дънкан не откъсваше поглед от лицето й, досега сериозно, по което плъзна усмивка. Еди Клосън. Къде е Джо? Той е в... Ти пък откъде знаеш за Джо? Знам много неща за теб. Знам как Лана и Макс са те открили, как си ги научил да използват вериги. Свириш на хармоника и си от Кентъки. Видях къде се намира на картата. Слушай, хлапе, ще трябва да. Еди пристъпваше напред. Докато говореше, след това видя очите й. Мили Боже! О, Боже Господи! Имаш неговите очи. Знам. Имаш очите на баща си. Той се затича и я прегърна. Това е хлапето на Макс. Хлапето на Макс и Лана. Ти си му бил приятел. Аз съм ти приятелка. Казвам се Фалън.